Продължава разследването на убийството, извършено с нощи в София. Жертвата е Мартин Божанов, по прякор нотариуса. Все още няма заподозрени, заявиха от полицията. Божанов е бил застрелян в областта на тялото и главата. Разстрелът е извършен в затворен комплекс на територията на бившите дипломатически тенис кортове. В Софийската градска прокуратура има подадени сигнали по отношение на Божанов за заплахи от страна на магистрати. Градският прокурор на София Илияна Кирилова допълни, че се работи усилено и по информация за имотни измами. Целият ресурс на столичната дирекция на вътрешните работи е била включена в работата по разкриване на убийството. Разположени бяха и патрули на изходите на София. Темата за убийството се превърна в водеща и в кулоарите на парламент. Депутатите коментираха различни версии за покушението, но мнозинството заподозря разчистване на сметки. Той е свързан с среди в магистратурата, с прокуратурата и с съда. И сега го отстраниха, защото се оплашиха, че той ще разкрие факти за връзките му с такива среди. Това е основната версия според мене. Има две имена, едното от които напоследък, след промените на Конституцията в частта прокуратура, започна да размахва пръст от държавния глава, докъдето прецени. Благодаря. Господин Певски, ли визирате? Ми бяхме позабравили предишните 10 години тези неща, но надявам се компетентните органи да го разкрият. Не бих се очудил в интерес на истината, ако и това е свързано с ППДБ, защото в крайна сметка при тях тези убийства, пак казвам, са доста странно съвпадащи. Нека да не забравяме, че така си отиде и Джингов, работодателя на Лена Бориславова, за който по същия начин така някакси се направиха на приятно разсеяние. Гангстерска война е ясно, мафията в България е ясна, тя е срасната с политическата власт в момента, нормално е да има саморазправи. Пак казвам, винаги, когато сме имали слаби правителства, се е случвало това.